Сега е време да чуем евангелския текст. Днес помолих Стефан от Пазарджик да го прочете. Той е достатъчно разсъден за да направи това. Заповядай, Стефче. Добро утро. Ще прочета от Евангелието на Лука, от 24 глава, от 13 до 35 стих. Евангелието казва: И ето в същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, отдалечено на 60 стадия от Иерусалим. И те разговаряха помежду си за всичко онова, което беше станало. И докато разговаряха и разискваха, сам Исус се приближи и вървеше с тях. Но силата на очите им бе отслабена, за да не го познаят. Той им каза: Какви са тези думи, които разменяте помежду си по пътя? И те се спряха натъжени. И един от тях, на име Клеопа, му отговори: Нима само ти ли си пришелец в Иерусалим и не си узнал това, което стана там тези дни? И ги попита: Кое? А те му отговориха: Станалото с Исус Назарянина, който беше пророк, силен в дело и слово пред Бога и пред целия народ, и как нашите главни свещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпънаха. А ние се надявахме, че той е онзи, който ще избави Израил. И освен всичко това, вече е трети ден, откакто стана това. При това и някои от жените измежду нас ни смаяха, като отишли рано сутринта на гроба и не намерили тялото му. Дойдоха и казаха, че видели видение на ангели, които казали, че той бил жив. И някои от онези, които бяха с нас, отидоха на гроба и намериха всичко така, както казаха жените, а него не видели. И той им каза: О, неразумни и мудни по сърце, да вярвате във всичко, което са говорили пророците. Не трябваше ли Христос да пострада така и да влезе в своята слава? И като почна от Моисей и от всички пророци, им тълкуваше писаното за него във всички писания. И приближиха селото, в което отиваха, а той се държеше, като че отива по-надалеч. Но те го задържаха и казаха: Остани с нас, защото е привечер и денят вече е превалил. И той влезе да остане с тях. И когато седна с тях на трапезата, взе хляба и благослови, разчупи и им го подаде. Тогава очите им се отвориха и те го познаха, а той стана невидим за тях. И разискваха помежду си: Не гореше ли в нас сърцето ни, когато ни говореше по пътя и когато ни тълкуваше писанията? И в същия час станаха и се върнаха в Иерусалим, където намериха събрани 11-те и тези, които бяха с тях, които казаха: Господ наистина възкръснал и се явил на Симон. Те пък разказаха за станалото по пътя и как го познаха, когато разчупваше хляба. Благодаря много. Може Библията да не оставиш. Да, благодаря. Стефчо, благодаря. Хубаво е, когато млади хора четат. На теб ти пожелавам да те приемат във втори университет, в който най-много искаш. Ние ще се радваме, ако е в Пловдив. Но нека Господ да изпълни това, което е твоето желание. И така, драги брати и сестри, наскоро празнувахме Великден, Възкресение Христово, и аз се усетих, че всъщност много години, не знам колко, около Великден обикновено си говорих за тая случка, за двамата пътници към Емаус, но аз не съм проповядал на тая тема. Нищо, че е минал Великден, ние можем да поговорим малко за това днес. Историята е много интересна и много дълбока и ще се опитаме наистина да достигнем до нещо, което да бъде от полза за самите нас. В крайна сметка, проповеди се изнасят с тази цел, да достигнат до нас и по някакъв начин да ни помогнат да израстваме и да се променим. Нека да се пренесем малко в онази обстановка. Това се случва в Великденската неделя. И всички ученици на Исус Христос, знаете в какво състояние бяха тогава.
Значи, онова, което се случи в петък, седмица преди това Светница, тържественото влизане на Господ Исус, арестуването, побоищата, мъките и накрая разпъването на кръст в петък, и в неделята се случва нещо, което те още не могат да възприемат. Жените, които бяха там, Мария Магдалина и другите, които бяха на гроба, разказваха на апостолите. После Петър и Йоан, като чуха жените, хупнаха нагоре към гроба на Исус. Знаете каква беше случката тогава, че Йоан като по-млад стигна първи, надникна само в пещерата, в гроба, но не посмя да влезе. И Петър беше този, който влезе първи. И нещата се завъртяха и те са в едно особено състояние. Истина ли е това или не е истина? Гробът е празен. Това беше факт. Дали те го възприемаха вече, че това, което Исус им е казал, е станало, не можем да кажем. Евангелист Лука ни разказва тук и за разпъването и погребението на Христос и това, което се случи с жените и за това как те отидаха и казаха на апостолите, и апостолите не повярваха. Тази случка с тези двама ученика, които пътуваха за Емаус, не е разказана толкова подробно от другите евангелисти. Лука е разказан много подробно, затова четахме толкова много стихове от това Евангелие. Ние знаем много малко за двамата. Знаем, че единият се казва Клеопа, казва се в текста името, но другият не е назовано името. Но тези двама ученика са част от по-големия кръг, които са следвали Христос. Знаете, че имаше 12 ученика, имаше други 70, може би тези са били от тези 70, които също са били много близко до Христос, но не от най-близкия кръг, както 12 апостола. Тази история се разказва след като Лука току-що е описал как жените отидоха при 11-те вече апостола. Знаете какво се случи с Юда. И казва ни, че жените се върнаха при 11-те и другите. Всъщност тези двама ученика са били част от тези другите. Останалата голяма група. И тези двама ученика бяха тръгнали към Емаус. Казва ни се, че те си говориха за всичко това, което се беше случило. За какво друго да си говорят? Това бяха велики събития. Това бяха страшни събития. Това беше нещо, което можеше да разтърси живота им от начало до край. Напълно. Те си говориха за това, че бяха приели, бяха повярвали, че този човек, наричам го човек, просто защото те бяха тръгнали след този човек, бяха повярвали, че той е Месията. Той ги учеше. Той върши чудеса. Той ги обучаваше. Какво ли не правеше? И те бяха с него. Знаменията виждаха. Любовта виждаха, която той показва. Бяха видяли, когато той влезе в Иерусалим предната седмица. Бяха видяли как той е заловен, бит, измъчван и накрая разпънат на кръст. Разпъването на кръст, много пъти сме го казали, всъщност е бил много добър начин римската власт да покаже, че тя владее положението. Изключително жестока смърт. Това не е мигновенна смърт. Това продължава няколко часа. Има хора, които са висели на кръста с змии и все още са били живи в адски, жестоки мъки. Но тези ученици бяха го видели мъртъв. Знаеха, че той е в гроба, че гробът е запечатан с римския печат. И всичките им надежди, цялата им вяра беше унищожена. Да видиш Христос да влиза тържествено в Иерусалим и след това да бъде хванат от римляните и убит, напълно опустошително разбиране. Нещо, което те явно не можеха да преживеят. И бяха тръгнали към Емаус. Емаус, 60 стадии се казва, тази мярка означава около 11 км. Разстояние, което сигурно ние
имало случаи в живота ни, когато сме го взимали пеша. Ние сме градски хора и не вървим толкова много, но тогава това се е случвало ежедневно. И вървейки към Емаус, те са оставили горчивите спомени от Йерусалим и са тръгнали към това село. Това село въобще не беше известно. Място съвсем непознато и незначително. Или можем да кажем така, те бяха тръгнали на никъде. На някъде, където е неизвестно. Някъде, където трябва да се скрият. Някъде, където трябва да избягат от всички тези събития, които се бяха случили. И ние можем да кажем, че Емаус, въпреки че това е географско понятие на селце, можем да кажем, че не е толкова място физическо, колкото състояние на ума. Състояние на ума. Емаус е състоянието на ума, в което те са били, когато са разбрали за смъртта на Исус Христос, която беше настъпила в петък, и не бяха още разбрали по-голямата, великата реалност, която се беше случила в неделята на Възкресението. Състояние на ума, Емаус е състояние на ума и за нас. Състояние, в което ние можем да вървим ограничени от болести, от пандемии, от депресии и какво ли не още. Емаус всъщност, образно казано, разбира се, може да бъде всяко място, където се опитаме да избягаме от реалността. В крайна сметка, обаче Емаус е в погрешната посока. Защото това състояние на ума ни води далече от Бога. И докато те говориха и обсъждаха тези неща помежду си, самият Исус се приближи при тях и вървеше с тях. Но не го познаха. Дори някой превод каза, не им беше позволено да го познаят. Той ги попита, за какво си говорите, докато вървите? И казва се, че те гледаха натъжено. Ако се върнем към гръцкия оригинал на текста, ще видим, че те стояха неподвижно с наведени глави, с наведени очи, с наведени лица, тъжни. Когато Исус ги запита, те разбира се не го познаха, когато Исус ги запита, за какво си говорите, докато вървите? Не знаем защо те не го познаха. Не ни е казано. Може би е било свързано с разликата във възкресеното тяло на Господ Исус Христос. Но явно Бог не е възнамерявал те да го познаят в началото. Той вървеше с тях, разговаряха, те не го познаха и той ги пита, момчета, какво става, за какво си говорите? Как му отговориха те? Ти къде беше, бе, човек? Не знаеш ли какво се е случило? Не знаеш ли, че такива събития имаше? Той го пита, кои неща? И те стояха, нека да повторим, неподвижно с наведени лица. Какво се случва, когато нашата тъга, нашето разочарование ни накара да гледаме долу в земята? От притеснение, от тъга. Случва се това, че това ни пречи да видим другите неща. В нашите градове и села трябва да се гледаш в краката, когато вървиш, защото обикновено тротоарите не са много приятно място за вървене, има изкъртени плочки и какво ли не. Но ако човек живее в по-добре уредена страна, знае, че там няма нужда да си гледаш в краката. Съвсем в преносен смисъл можем да кажем, че ние много често гледаме надолу в земята. И не можем да видим духовните неща в цялата им пълнота. Гледаме твърде много надолу, за да можем да осъзнаем Божието присъствие. Нека да кажем така. Когато няма къде да отидем, когато искаме да избягаме, тогава идва Исус. Исус идва при онези, които се чудят и които се лутат, които се колебаят. И това е, което Той винаги е правил. Той тръгва да върви редом с онези, които са отхвърлени от живота, които са отчаяни, които са оставени сами на себе си, слаби,
раздразнени, тъжни. Това е денят на възкресението. Творецът, царят на творението възкръсна и той оставя всичко и отива при двама отчаяни негови ученици. Защо Исус отиде при тези двама? Дори имената им само на един знае. Защото Господ няма фаворити. Той има грижата за всеки един от нас. И идва при всеки, който е жаден за него. Нека да не забравяме това. Господ няма любимци. Той се грижи за всеки един по-отделно. Ако някой от нас смята, че Исус не се интересува толкова от него, нека да види тези двамата. Безгласни букви. Хора тъжни. Може би едва влачите краката си по прашния път към Емаус. Исус идва при тези, които искат да се присъединят към промяната. Можем да кажем, че има един общ знаменател, едно общо качество на всички, които откриват Христос. Това са хора, които разбират и искат този свят да бъде по-различен. Техните души да бъдат по-различни. Тези хора не са отдадени толкова на статуквото. И да си говоря така, бе, искаме нещо да се промени, ама нищо не можем да направим. Тези хора не са отдадени толкова на ежедневието си и те искат да не се противопоставят на повика на Господ Исус Христос. И е много добре да помислим за самите себе си. Ние от кой вид хора сме? Да, ние казваме, ние сме приели Христос, повярвали сме, покаяли сме се, награждени сме, какво ли не. Много често това стават празни думи, изпразнени от съдържание. Може би днес трябва да се запитаме, аз отворен ли съм за промяна в моето сърце, в моята църква, в моето общество? Или продължавам да гледам в краката си? Един от тях, на име Клеопа, тук се споменава неговото име, го попита: нима само ти си посетител, някакъв външен в Иерусалим и не знаеш какво се случи тези дни? Исус, много ми е интересно, когато четем за това как Исус общува с хората. Исус се прави на, как да го кажа, не е хубаво за да казвам, се прави на ударен. Какви неща? Той ли не знаеше? Той ги беше преживял. Той се опита и го направи да ги предизвика те да му разкажат тяхното виждане за нещата, тяхната версия за нещата. Нима си само ти посетил в Иерусалим и не знаеш какви неща, попита той. Бог не се страхува и иска да чуе ние какво мислим. Какъв е нашия прочит на събитията? Бог иска да чуе какво се случва вътре в нас, защото винаги, когато разказваме събитията, ние ги разказваме през нашите преживявания, през нашето сърце, през нашия ум. Той извлича от сърцата ни онова, което ни обърква и поставя надежда в сърцата ни. И те споделят какво са преживели. Ами, какви неща, като попита Исус? Ами за Исус от Назарет. Отговориха те. Той беше пророк, ето чуете как те виждат нещата. Той беше пророк, силен на думи и дело, пред Бога и пред целия народ. Главните свещеници и нашите началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпнаха. Но ние се надявахме, че той е този, който щеше да изкупи Израел и нещо повече. Вече е третия ден, когато се случи всичко това. Забележете, те ни казват, ние се надявахме, че той ще възкръсне, а те просто се надяваха, че той никой няма да умре. Освен това, продължиха те, някои от нашите жени ни удивиха. Това е ролята на жените, да удивяват мъжете. Отидоха до гроба рано тази сутрин, но не намериха тялото. Дойдоха и ни казаха, че са видели видения на ангели, които казаха, че е жив. Тогава някои от нашите другари отидоха до гроба и го намериха точно както казаха жените, отворен, но не го видяха. Не са видяли нито ангела, нито самият Исус. С други думи, разбираме от разказа на Клеопа, че
техните очаквания от Месията не бяха изпълнени. Исус, Назареянин, дойде да ни спаси, но умря. Това беше техният разказ, това беше тяхното виждане. Виждаме, че те не казват, че той трябваше да страда и да умре. Виждаме, че те имат свое собствено виждане, своя собствена версия на това как трябва да изглежда и как трябва да се държи Месията. А нямат разбиране за това, което Бог прави и трябва да направи. И неговата смърт ги съкруши напълно. И са объркани в главите им бъркотия. Те имаха погрешни очаквания. Бяха прегърнали изкривени очаквания. И това ги отдалечи от това, което Бог правеше. Нали знаете, когато говорим за разни герои от Библията, добре е да мислим за себе си. За нашите собствени очаквания от Бога. Колко много очаквания имаме ние от Бога и когато Той не ги изпълни, защото нашата версия не се покрива с Неговата, и се превръщаме в такива, като тези двама ученика. Клеопа и други. И това, което се случи на третия ден, ги обърка още повече, Възкресението, и те не можеха да видят общата голямата картина. Те не бяха разбрали, и това е много важно, че Исус беше дошъл не да възстанови една нация, еврейската нация. Исус беше дошъл да възстанови и да изпълни Божиите вечни цели. Божият вечен план. И това беше голямата картина. Колко сме хора ние като коне с капаци и виждаме много малко. Виждаме малка частица от това, което Бог прави. И имаме очаквания, които не са Негово намерение, не са Негов план. И изпадаме в униние, когато това не се случи, това, което искаме. Те възприемаха Бог, който трябва да направи нещо малко, а Той правеше много повече, отколкото те очакваха. Колко лесно и може да се окаже, че всеки от нас тръгва в грешната посока, когато грешните ни, неправилните ни очаквания не се оправдаят. Когато не сме разбрали Божия план и очакваме нашето разбиране, нашата версия, нашият план да бъде изпълнен. Когато Клеопа и другият ученик споделиха това с Исус, той им каза: забележете, колко сте глупави и колко е бавно сърцето ви. Някакъв вид упрек имаше. За да повярвате на всичко, което са говорили пророци. Тези хора познаваха Стария Завет. Знаеха какво са говорили пророци, но явно вярваха избрани. Само на подбрани пророци и пророкувания. Пак ще кажа, ние как гледаме на Библията? На тази красива, дебела книга. Дали гледаме на цялото и съдържание и имаме общ поглед върху нея, или сме хора, които си имаме стихове фаворити и ние избираме един стих, който е за годината и там стои, той е прекрасен стих, но ако гледаме само него, наистина ще имаме изкривена представа за Библията. Да, тези хора имаха неправилна представа за това, което са говорили пророците. И Исус им напомни точно това, което те трябваше да знаят в този момент. Не трябваше ли Христос да пострада и след това да влезе в славата си? И, като започна от Моисей и всичките пророци, той им обясняваше казаното във всичките писания за него. Колко често ние четем Библията и не виждаме Христос, а Христос е навсякъде, от битие до откровение. Това не бяха думи на осъждение от страна на Христос, по-скоро думи на корекция. Трябваше да ги поправи. В продължение на хиляди години Божието Слово, пророците, Божията ръка
е сочила към събитията, които току-що се бяха случили, но те не бяха ги видяли. Като започна от Моисей и всичките пророци, им обясняваше всичко това, което е казано за него. Той разкри изпълнението на това, което беше обещано. Исус разкри силата, която се съдържа в Божието Слово. Не просто като книга, а като живи обещания, изпълнени обещания. Той каза, както е писано. Той се позова на Стария Завет. Както е писано. Защото Бог беше в Словото си изложил всичко, което е необходимо да се знае за Него. Да, Бог идва при онези, които се лутат и които се чудят на къде да тръгнат. Но Бог идва, Исус идва, за да разшири нашия светоглед, нашето светоусещане и да пренасочи нашите очаквания. Мили братя и сестри, всички имаме нужда от това. Исус не отхвърли това, което те бяха преживели. Той го надгради. Да, вие сте тъжни сега, защото Месията беше убит, но не бива да сте тъжни, защото Той възкръсна. Те си бяха останали в тъгата. Той им позволи да споделят това, което усещаха, което преживяваха, и след това Той разшири тяхната реалност. Да видят нещата от по-високо, от Божия гледна точка. Въпреки че всичко това вече беше разкрито, но те не го бяха разбрали. Сякаш човек стои в тъмното и един лъч светлина святка и ти се ориентираш. В тъмното не виждаш нищо, не знаеш. С напипване или тези предмети, които са най-близки, ги виждаш някакви очертания. Но когато дойде светлината, виждаш в тяхната пълнота и можеш да се ориентираш и можеш да имаш познание много повече. Създателят всъщност, нека да го кажа така, ние, които съществуваме във времето и пространството, сме част от това, което не е ограничено от времето и пространството. И нашите души са точно това. Ние сме ограничени като житейски път, ограничени сме от телата си, ограничени сме от всичко материално, но ние сме нещо много повече. Йоан казва в 16 глава на неговото Евангелие: тук на земята ще имате много изпитания и много скърби, но дързайте, защото аз победих света. Исус беше победител в този момент, защото беше възкръснал. И сега този непознат за тях се превърна в глас на прозрение, на светлина. Ето историята как продължава. Когато наближиха селото, към което отиваха, Исус се държеше така, сякаш отиваше по-далеч. Не знам как се е случило точно това. Те си казват, ние сме тук до Емаус, те казват, нещо. Сигурно ще продължи нататък. Представете ли си реално как се е случвали нещата? Но те го увещаваха, казвайки, остани с нас, защото е вечер. Денят вече преваля и той влезе да остане при тях. Сега Исус им даде възможност те да бъдат негови домакини. Нали стои на вратата и хлопа. Този път те го поканиха. И какъв беше резултатът? Когато беше на трапезата с тях, взе хляб, благодари, разчупи го и започна да им дава. Аз не знам каква е била традицията, дали гостина трябва да разчупи хляба, но така се случи. Тогава, когато разчупи хляба и го даде, очите им се отвориха и го познаха. И той изчезна от тях. И те се питаха един друг, не горяха ли сърцата ни, докато той ни говореше по пътя и ни разкриваше, обясняваше писанията. Не ми се казва какво ги е накарало да го познаят. Не знам, може би преди това, като негови ученици са се хранили заедно и начинът, по който той разчупи хляба. Не знам. Нещо се случи.
И те го познаха. Може би е вдигнал ръцете си за благословение, или може би, разбира се, Господ избра точно този момент да го познаят, когато те общуват с Него на трапезата. Никак не е без значение, когато и ние участваме в Божията трапеза, в Христовата трапеза. Това не е ритуал. Това не трябва да бъде нещо, което правим всеки месец само. А това е едно единение с Бога. Съпричастни на вечеря с Него. И когато те разбраха, че Христос, той изчезна, но знанието, разбирането, вярата, сигурността, че Исус е жив, вече беше всичко, което те имаха. И те бяха разбрани. И сърцата им отново се запалиха. Тези двама ученика видяха как тяхното отчаяние започва да се превръща в надежда и затова казаха: не горяха ли сърцата ни? Може би усещаха нещо инстинктивно, докато той им говореше по пътя. И те станаха и веднага се върнаха в Йерусалим. Споменахме, че беше вече тъмно. При вечер и те затова приеха Исус. Но веднага се върнаха в тъмнината, 11 км назад към Йерусалим. Намериха там 11-те и онези с тях, събрани, и другите събрани заедно. И другите, които казваха: истина, Господ възкръсна и се яви на Симон. Това вече се беше случило. И тогава двамата разказаха за това, което се случило по пътя и как познаха Исус, когато беше разчупил хляба. Те станаха и се върнаха в Йерусалим към мястото, което бяха напуснали. С това започнахме. Обратно към това, което Бог вършеше. И там те се срещнаха с други. Миналата седмица говорихме за това колко е важно да бъдем на богослужение. Колко е важно да бъдем заедно с другите. Трябва да осъзнаем, мили братя и сестри, че наистина Исус идва при онези, които се лутат и се чудят. Трябва да осъзнаем, че Исус идва не да унищожи нашите разбирания, а да ги осветли и разшири. И трябва да осъзнаем, че ако сме познали Христос, както тези двама, ние ще продължим да го опознаваме, ако се присъединим към другите. Тези двама ученика, пак ще повторя, в тъмното 11 км никак не е малко път за нощно вървене, за да открият един по-голям свят, едно по-голямо творение, една по-голяма истина, която да споделят с другите и те да споделят с тях. Не можем да бъдем сами в нашата вяра. Не можем да я държим в себе си. Ако Бог наистина ни е посетил, ние трябва да го разкажем. Трябва да го кажем, трябва да го споделим. Ние трябва да се свържем с онези, които знаят, че смъртта ни царува, че Христос е победил смъртта, че всички тези трудности не са краят. И така, може би някои от нас се чувстват изгубени и продължаваме да се лутаме. Клеопа каза: ние се надявахме, че той е този, който щеше да изкупи Израел. Това беше тяхното виждане. Думата изкупи първоначално означавала освобождаване от робство. Мисълта на Клеопа и на другия ученик беше, че всичко, от което те се нуждаят, е промяна на обстоятелствата около тях. Исус обаче промени нещата. Исус заявява, че е дошъл да победи, да спаси целия свят и да победи силите на злото. И това беше объркващо за тях. Но в този момент те го разбраха. И още нещо, с което ще завършим. Бог няма да влезе на сила в нашия живот. Той ще проникне в нашите обстоятелства, може да почука на вратата на живота ни, но Той влиза и остава там само ако го поканим. Както в Евангелието на Йоан се казва: който ме обича, ще бъде възлюбен от моя Отец, и аз също ще го възлюбя и ще дойда при него
и ще направим обиталище, ще направим нашия дом при Него. Дали нашите сърца са дом на Господ Исус Христос? Дано това да бъде нашето желание, дано Господ да е осветлил умовете ни, да виждаме голямата картина, да виждаме истинският Божи план, да виждаме истинската работа, която Той върши в нашите сърца. Господ да ни благослови.